Здравейте! Радвам се отново да ви посрещна в прекрасната градина в село Крумово, в което правя няколко практики по йога и да ви поканя заедно с мен да направим няколко минутки, половин час удоволствие за тялото, за душата, за всяка ставичка, да поработим за доброто настроение, за нашите усмивки, да вкараме нещо свежо и различно в ежедневието си. Човек, който се грижи за храма на своята душа, т.е. за своето тяло, 50% е послал килимчето към щастието. Защото знаем, че всяка наша клетка отговаря на нашата настройка за живота и на нашата мисъл. Поглеждайки едно хармонично и красиво тяло, ние знаем, че за това тяло стои един дух, който се грижи за него, който отделя време за практики, който отделя време за релаксации и за всичко, което подпомага добрия начин на живот и доброто настроение. Това е Коста и ще помоля Коста, който ми помага в няколко практики, мъничко да отиде на разходка, за да можем да си проведеме следващите няколко минутки. Отново ще започнем от седнало положение. Ако желаете, може да си сложите едното кръче върху другото. Тези от вас, които желаят да вземат поза лотос, може да започнат и от тази позиция, но изобщо не е задължително. Като за по-начинаещи, препоръчвам просто единия крак да се постави в горната част на бедрото на срещуположния крак. Сега Коста само ще го помоля да излезе от постелката, за да можем ние да си поработим. Айде, моето момченце. Изправяме гръбнака. Изправяме гръдния кош. Отваряме ръчичките назад и настрани. Ставаме си дланите обърнати надолу върху коленцата и обръщаме цялото си внимание навътре към тялото. С първите няколко минути по практиките обикновено призовавам хората да се откъснат от света, който ни заобикаля. Да започнат с всеки следващ дъх да се обръщат навътре към себе си. С всеки следващ дъх да потърсят източника, който им дава целият жизнен заряд, от който имат нужда. Да се обърнат към своите искрени мисли, към своите желания, но това, което е най-важно за тях. Лекичко изправяме гърдите нагоре, дишваме през носа, задържаме въздуха, издишаме по обратния път, корем, гърди, ключица. И отново дишваме, изпълваме гърдите, корем, гърди, ключица. И издишаме по обратния път, корем, гърди, ключица. Лекичко започваме да завъртаме главата в една от посоките. Гръбнака е напълно изправен. Главата се върти бавно, без резки движения. Спокойно. Може да усетите изпукване в ушините, прешлини, което е прекрасно. И означава, че там наистина се случват прекрасните движения, които лубрикират прешлените дискове. Бавно обръщаме посоката, мърселиво. Въртим. Отново заставаме в неутрална позиция. Изправяме гръдния кош и започваме с кръгчета в една от посоките от кръста. Това е другото коте. Да също дойде да ме види. В другата посока. Завъртаме дясно и ляво. Обръщаме се и завъртаме в обратната противоположна посока. Извеждаме кръчето, което е отгоре, поставяме го на постелката и няколко секунди ще правим разтягания от позицията на другото кръче, което се намира върху срещуположния крак. Дишваме ръце нагоре, протягаме се, с издишаме, поставяме предмишницата в едната страна, поглеждаме подмишницата, минаваме през средата, отваряме ръцете и лягаме
да точно срещу положната посока. Връщаме се към средата. Дишваме горе, издишаме, сключваме ръцете зад гърба. Изтегляме раменцата назад. Отново вдишаме и с издишаме навеждаме главата напред, докато стигне някъде близо до земята. Няколко секунди тук. Хубаво теглиме пръстите на ръцете към врата и с издишане се връщаме към изходно положение. Освобождаваме крачетата. Може да изпитваме леко напрежение в глезените, което ще премине до няколко минутки. И продължаваме коста с следващото упражнение. Поставяме крачетата пред нас, ръцете зад нас и пръстите сочат срещу стената пред нас. И от тук ще направим няколко повдигания нагоре към поза обърната масичка. Поглеждаме назад. Издишаме, сядаме. Дишваме назад и нагоре. Издишаме, сядаме. И още веднъж дишваме. И с издишане сядаме пред нас. Докосваме стъпалата и лекичко пулсираме с целия торс, за да отворим добре тазобедрените стави, глезени и коленцата. Хубаво и лекичко. Поставяме десния крак отвътре на читала и отваряме левия крак настрани. Вдишваме с ръце горе и с издишане цялото тяло се навежда към левия крак. Пулсации към крака с целия торс. 2, 3, 4, 5. Минаваме към средата, поставяме крачетата и лекичко раздвижваме тялото напред, назад. Сядаме отново, дясна ръка зад нас, лява зад бедрото и поглеждаме назад. Връщаме към средата, вдишваме горе и с издишане потапяме целия торс напред към земята пред нас. Дишваме, издишваме бавно и дълбоко. Връщаме ръчичките, обръщаме се към свития крак в поза гълъб и правим няколко навеждания напред. Коце, айди коце, айди коце, бягай, мамо, да можем да работим тук. 1, 2, 3. Повдигаме крачето и опитваме да задържим позата. Ако не можем, оп, може и така. Поглеждаме отново напред и сменяме лява и дясна страна. Поставяме левия крак на десния и първоначално с цялото тяло лягаме към десния крак. Няколко пулсации. Заставаме към средата. Лява ръка на 5 см зад опашката. Дясна на коленцето. Обръщаме се назад. Връщаме. Дишваме ръце горе. Издишваме напред към пода. Връщаме се към средата и се обръщаме този път посока лявото коляно да сочи напред, поза гълъб или полугълъб
Няколко пулсации с тялото напред за разтягане на гръбначния стълб. Поглеждаме нагоре, вдишваме, надолу издишаме. Нагоре вдишваме, надолу издишаме. И последно, лекичко се задържаме в позата и хващаме задното кръче. Задържаме така. Бавно излизаме и от тази поза. Събираме петичките пред нас. Хващаме палците на краката и за баланс лекичко отваряме крачетата настрани. Задържаме така. И прибираме краката пред нас. Обръщаме се настрани в поза масичка. Краката и ръцете са стабилно разположени на пода. Повдигаме нагоре левия крак и правим кръгчета от лявата зобедрена става в една от посоките. Най-напред отвън навътре и след това няколко кръгчета отвътре навън. 3, 4, 5. Имам си помощник. Коста. Пак ли си тук, Коста? Дигаме десен крак и отново завъртаме ставичката отвън навътре и след това отвътре навън. 2, 3, 4, 5. Връщаме кръчетата. Какво, моето момче? Обръщаме пръстчетата и престъпваме. Все едно караме колело в позата. Айде, бягай. До мука. Пристъпваме. 3, 4. Хубаво тежестта да мине назад към опашната кост. Движим, движим, движим. И тръгваме бавничко с кръчетата напред. Хващаме лактите, усукваме дясно и ляво. Дясно и ляво, това хубаво коте. Поставяме дясна ръка на пода, свиваме дясно коляно, ляво коляно е изпънато, лява ръка е към тавана. Задържаме 10 секунди. 6, 7, 8, 9, 10 и обратно. Свиваме ляво коляно. Дясна ръка нагоре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Връщаме ръцете, вдишваме, гръбнака успореден на пода, издишваме и се навеждаме към глезените. Дишваме, ръцете се поставят на врата и сега ще се изправим с позиция наречена антизомби. Антизомби, това е когато ръцете са зад врата и натискат главата, ни дават да се отдели от торса и да върви нагоре. Ей, Коста, не мога да тренирам така. И главата бута ръчичките нагоре и с сила се отделяме от постелката. Ръцете бутат надолу, главата нагоре. И по този начин с усиление изправяме тялото. Лекичко се протягаме назад, събираме ръчички и заставаме в средата на постелката. От тук ще направим няколко упражнения от Виняса Флоу, т.е. ще се движиме последователно през няколко серийки упражнения, които ще се повтарят огледално с ляв и десен крак. Ще започнем в началото на постелката. Краката са успоредни на пода, ръцете са отстрани на тялото. Само една секунда да видя микрофончето, да не се е отделило. И ще започнем с вариация на слънчевия комплекс, в която ще внесем още едно допълнително разтягане в ляво и дясно. Дишваме ръце горе. Издишаме ляво.
Дишваме ръце горе. Издишаме дясно. Дишваме лекичко назад и нагоре. Издишаме. Към глесените. Дишваме успоредни на пода. И с издишане десен крак назад, ляв крак го следва. Поза планк. Пускаме кръчетата надолу. Спускаме цялото тяло. Лекичко се изтегляме към кобра или upward facing dog. Връщаме назад Адо Мука. Поглеждаме напред. Десен крак тръгва първи. Стъпва от вътрешна страна на дясна ръка. Ляв го следва. Дишваме. Издишваме. Дишваме. И отново допълнителните упражнения, разтягания. Издишаме дясно. Среда. Издишаме ляво. Среда. И прибираме ръчичките в преер. Следващото упражнение ще го направя от другата страна на постелката, за да ме погледнете и от другият ъгъл. Ще бъде Sun Salutation B с допълнителни. Всъщност тук ми е малко трудно да го направя. Може би пак ще избера да работя от тази страна, заради това дърво, което не прецених, че няма да ми позволи да влеза в упражнението. Дишваме, ръце горе. Издишваме. Дишваме успоредни на пода. Издишваме този път. Левия крак тръгва първи. Десния го следва. Чатаранга дандасана с цяло тяло. Няма да докосваме първо колената. Слизаме додолу. Намазваме се към Upward Dog или кобра. Обръщаме кръчетата. Влизаме в Адо Мука. И подготвяме краката за изпълнение на трикрако куче. Първо с десен крак. Повдигаме нагоре десен крак. Изтегляме тежестта към лявата пета. Тук вдишваме. Тръгваме напред за Warrior 1. Стъпваме отвътре на дясна ръка. Задния крак минава на резеца. Двете ръце са отстрани на ушите. Погледа е напред. Нисък Warrior 1. По принцип, който не може да го прави ниско, може да събере крака и да го прави от тази дълбочина. Няма грешни упражнения. Всичко е според това тялото какво в момента може да постигне. От тук влизаме Warrior 2. Reverse Warrior с ръка зад гърба. Side Angle. Едната ръка е на коляното. Другата е над главата, погледа е под мишницата. High Lunge. High Lunge, задния крак минава на пръсти. Планк. Чатаранга дандасана. Додолу. Upward Dog или кобра. Адо Мука. Подготовка за ляв крак. Стигаме. Стъпваме пред лява ръка, задния крак на резеца. Ръцете отстрани до ушите. Задържаме Warrior 2. Разликата е, че тук ръцете са на линията на краката. Reverse Warrior. Дясна ръка минава зад гърба. Side Angle. Погледа е под мишницата. High Lunge. Трите маникюра в една линия. Задния крак е на пръсти. Погледа е напред. Планк. Чатаранга дандасана додолу. Дишваме. Издишаме. С десен крак напред преминаваме към успоредни на пода. Издишаме. Ръцете горе вдишаме. И поза преер. Това беше малко по-усилен вариант.
на слънчевия комплекс. И сега за баланс, за да възстановим енергията, която току-що отдадахме на това упражнение, ще направим пози за балансиране. Днес ще започнем от една не много трудна поза. Хващаме десния крак, обръщаме и го поставяме от вътрешната, от горната вътрешна страна на лявото бедро. Опитваме се да го позиционираме доколкото можем. Събираме ръцете. Задържаме. След това лекичко приклякаме надолу. Пускаме ръцете и докосваме с тях постелката, след което изправяме ляво коляно и се навеждаме към него. 4, 5. Извеждаме от позата. Лекичко разтърсваме ръцете и се подготвяме да го направим в другата посока. Същото нещо на лява страна. Подготвяме лявото кръче. Хващаме стъпалото. Обръщаме го. Задържаме. Събираме ръчичките с показалци към небето и задържаме, колкото е удобно. Който е нов за тази практика, може да си избере точка на пода и да се опита да се концентрира върху нея, за да може да запази баланса и да не залита в разни посоки. Лекичко приклякаме, пускаме ръцете към пода, докосваме го и след това се изправяме бавно и насочваме цялата тежест към дясно коляно. 2, 3, 4, 5. И лекичко се извеждаме и от тази поза. Ще направим още един комплекс на Виняса Флоу с още две нови упражнения, добавени към първото, и ще преминем към упражненията на под, които вече са доста по-релаксиращи и дават много енергия за ядрото. Йогите вярват, че човек, който има здрав корем или здраво ядро, много по-малко боледува и е много по-слабо податлив на влияние на външните обстоятелства. Заставаме отново в началото на постелката. Дишваме. Издишаме. Влезените. Дишваме успорни на пода. Ще започнем с ляв крак назад. Ляв крак. Десен крак. Планк. Чатаранга. Дишаме. Адо Мука. Издишаме. Отново започваме с десен крак от трикрако куче. Дишваме нагоре, изтегляме десния крак, свиваме коляното, то комарче вдях, свиваме коляното и докосваме външната страна на дясна ръка с коляното. Докосваме, връщаме горе. С коляното на десен крак докосваме левия лакът, връщаме нагоре, докосваме гърдите, връщаме нагоре и влизаме в Warrior 2. Правим Reverse Warrior с ръка отпред. Правим триъгълна поза. Поглеждаме напред. Навеждаме се от поза пирамида към коляното. 3, 4, 5. Влизаме в поза High Lunge с ръце на пода. И от тук ще се опитаме десния крак да го поставим зад нас и да стъпи от външна страна на постелката. Flip Dog. 2, 3, 4, 5. Връщаме кръчето напред. Отново правим пирамида. Отново High Lunge. Отново пирамида. Ново High Lunge. И последна пирамида. High Lunge. High Lunge с ръце горе. Aero Lunge. High Lunge с ръце горе. И извеждаме към планка. Чатаранга Дандасана. Додолу. Дишваме. Адо Мука издишаме.
Три крака куче с ляв крак. Дигаме кръчето нагоре. Издишаме ляво коляно, ляв лакът. Дишваме. Ляво коляно, десен лакът. Дишваме. Ляво коляно, гърди. Дишваме. И горе две. Ръцете над краката. Ревърс warrior, ръката е пред корема. Триконасан. Лява ръка, ляв плезен. Дясна към тавана, тялото между две парчета стъкло. Поза пирамида. Навеждаме се. 5 секунди. Хайландж. Погледа напред. И от тук ще се опитаме да поставим левия крак зад нас в позата Flip Dog. Връщаме се. 5 секунди. Връщаме крака напред. И отново имаме пирамида. Хайландж. Пирамида. Хайландж. Пирамида. Хайландж. Леко. Извеждаме крака надолу. Чатаранга дандасана. Дишваме. И влизаме назад. Далече към петите. Изтегляме таза. Необходимата доза почивка. Сядаме назад, изтегляме крачетата напред и се подготвяме за две упражнения за коремче, за да можем да поработим върху стегнатото бедро. Поставяме напред десния крак, левия във въздуха и ръцете ще бъдат в средата и отвън, след което сменяме крака, ляв, десен, вътре, вънка, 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 вътре, вън. И последно десен. Вън, вътре, вън. И отпускаме тялото. Разтягаме се, все едно сме между два коня. Ръцете далече зад нас, краката далече пред нас. И от тук ще се наведем напред и ще легнем назад 10 пъти, като се разнесем по цялата постелка. 2, назад, 3 и назад, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега ще се облегнем напред и ще задържиме главоколянна поза на постелката 10 секунди. 3, 4,